приятели, тази вечер съм с господин Рапчев. Ще си говорим на вие от уважение към нашата изискана аудитория, тъй като съм обявил разговора като разговор за високо изкуство. Нека да започнем така. Защо точно аз го възприемам като реплика на Ленин? Опровергайте ме, ако това е така. Не, не мога да ви опровергая. Защо избрахте точно Ленин? Значи, днеска за пореден път ще обясня. Няма паралел между личността на Ленин и Бойко Борисов. Паралел е, че през десетилетията, в които беше оформено възприятието на по-широката публика в момента към публично изкуство, идеята за паметник, за монумент е оформена от естетиката на комунистическите монументи. И за да бъде така лесно разпознаваем като такъв, аз избрах именно тази естетика и действително паметника, вие добре сте се ориентирали, че той е почти не точно копия, но повтаря до голяма степен в архитектурната си структура паметника на Ленин, който красеше столицата. Пред... За съжаление, може би през това време, аз съм със сигурност, аз съм го виждал и го помня, аз го помня, че и вие да. Също, да. Тогава технологията сякаш не беше това, на това ниво и така, нямаше такива изразни средства като светещи очи, говорещи паметници. Само петолъчките светеха тогава. Да, само петолъчките светеше. Един мой приятел, който така обичаше алкохола по това време, казваше, добре, че я има, защото ако се запие в Симеоново, да. Я виждам по пътя до центъра. Той живеше близо до Плетиния дом. Тя му беше като пътеводна светлина. Все пак, говорим за съвременна политика, за съвремен политик по-скоро. Борисов, всички знаем, той е десен политик, дори с амбиция така да бъде едва ли олицетворение на консервативното дясно в България. Нямаше ли да бъде по-подходящо, примерно, паметник или поза или изражение, по-характерно за Маргарет Тачър или Роналд Рейган? Ами те нямат паметници, поне в... Да. Има един в Южния парк, но той е само да, бюст. Да, той е бюст. Не, това беше моят избор, аз мятам, че така е по-четимо. Освен това, дори да се определя като десен политик, Бойко Борисов е много по-лесно съотносим към нашата политическа традиция и съответно и към нашата монументалност, въпреки че автора на Ленин е, мисля, че е литовец. И моето ателие се намира на мястото, където останките от този паметник се съхраняват и продават, между другото. Главата е една част, но части от фундамента, които реално не са означени в случая, е материал. Такава история, между другото, това е част от закачката с тази работа, че основното, на което аз залагам е да помислим днешното като бъдещето минало. И затова и самия паметник е изкуствено състарен, то не изглежда като нещо ново, въпреки че част от замисъл и това, което така улесни поставянето, този ремонт на Гарибалди, нали постави в контекста, че той се появява заедно с всичко това. Но идеята е, че това зрително трябва да бъде поставен в среда, в която наблюдава сегашното време, като едно бъдеще минало. Той се поставя в бъдещето и наблюдава неговото настояще като една случила се история, защото паметници знаем, че се правят на исторически личности. И тук вече е въпросът към това, че това, което правим днес е утрешната история, как ще бъдем запомнени. Личностите, които днес са ни твърде познати и познаваме с силни и слаби страни, утре няма ли да бъдат възпяти или критикувани погрешно. И една преоценка на това, което правим в момента, именно през призмата на вечността, звучи грубо, не е ми така претенциозно, но през призмата на това, че действията ни ще бъдат оценени едва по-късно. И това е начинът, по който в бъдещето нашата история, която ние създаваме днес, ще бъде отчетена. Да, премьер, на нас, да. Който държи в едната си ръка ножичка, очевидно зарязане на лентички, нали, откриване, въпреки че в този мандат сякаш го поусмириха малко и не е толкова активен. Подпява се на три книги, една от които е БКП, другата би трябвало по вашето... Винето. Да, не, значи не знам как ще го възприеме бъдещето. Ножиците и тези детайли са препратки към това, че ние го познаваме и в тази му битност. Докато бъдещето може обикновено, лошото се забравя, както знаете, нали, героите се идеализират. Да.
така че тези детайли по-скоро са отправени именно към днешното, отколкото към бъдещето. Идеализирането на портрета, тези неща, те са по-характерни, но от друга страна, самия паметник беше направен преди няколко години, искам да се знае, и беше направен до голяма степен като забележка, не като забележка, като реплика в диалогичния смисъл на думата реплика към културата на публично изкуство и паметници, която се налагаше. Защото признайте, че да светят очите и да пеят паметниците, да, прикрито зад името интерактивен, може би говори за нещо модерно, но това е един доста ефтин трик. Освен това, той по никакъв начин не качва стойността на самото произведение. Имах един преподавател, той казваше, ако не се изразиш с едно изкуство, не се оправдава и с друго. Така че до голяма степен този паметник в замисъла си, и дори в момента, в сегашния контекст, той не е насочен толкова към личността на Борисов, колкото към илюстрирането на нашето време, като нагласи, като култура, като вкусове. И това е проблем, който аз съм разработал и преди. Имах една изложба заедно с Йово Панчев и Мариан Зин. Казваше се паметници на съвременно и там изследвахме паметниците, направени след 1989 година. Като моята теза, която наложих тогава, е, че тъй като в публичното изкуство се кръстосва публичния интерес, обществените вкусове и настроения, способността на авторите, архитектите, както и административния и финансовия ресурс, те дават много ясна представа за това как обществото е работило и всъщност те са паметник на обществото сами по себе си, извън това, че са паметник на едно събитие или личност. В този смисъл този паметник е правен като паметник на нашето време. Той е леко ефтинаш, както казват старите хора. Аз съм връзка с това, което вашия учител е казвал, нали, да. Като не можеш да... Как беше това? Да се изразиш едно изкуство, не се оправдава друго. Аз спомням, да. Че пък по времето, когато аз бях по-така активен, нали, в своята профил на човек, който имаше желание да се изразява като художник, го кажа така. Имаше преподавател, който вероятно вече е казан, за съжаление, покоен Доев. Той беше в художествената гимназия. Той така се шегуваше краката в тревата, ръцете в джобовете. Ръцете в джобовете, да. Не, аз съм ги извадил ръцете. Да. И така че всъщност... Дори избора на, освен че ме улеснява с пренасенето, избора на ефтин материал, така някакви недодявани моменти. Всъщност в основната част на, и като изключим портрета, аз бързах именно за желанието си да хвана момент, към който да бъде ясна репликата към тези паметници, които се правят в този момент. Да, не, преди 3 години, когато се правиха светещите и говорещите паметници. И бързах, но реално бях готов, когато почне предизборна кампания и не желах да бъде тълкуван като удар срещу... Не, то не е удар. Аз мисля, че след като реакцията на тези, които поддържат профила на господин Борисов, примерно в Фейсбук, нали? Да. Беше споделен с краткото изречение, честит 1 април, но въпросът ми е по-скоро... Как да го кажа, за следващите очи и за... Да. Разбирам, че не ви е далече от този контекст, предполагам, че с Петко се познавате Дурмана. Да, много добре. Публично изкуство или изкуство в публичната среда? Защото има един деликатен нюанс. Когато е публично, това означава, че трябва да бъдат поне според мен отчетени и настроенията на публиката. Докато ако е изкуство в публичната среда, тогава вече е претенциозно. Тогава автора сякаш запазва автономия. Съгласен ли с това? Аз смятам, че това всъщност е нещо, което липсва на нашето изкуство, особено това, което е публична среда. Каква е задачата на изкуството в публичната среда? Ами то е да извисява и да запазва човешкия мащаб на града. В един съвременен град мащабите са нечовешки. Човека отсъства като мащаб. Дори съвременната архитектура, дори тя е ориентирана към пропорции и средства, които човека отсъства. Да. В едни съизмерими по размер римски строежи, човек се чувства много по-човек и много по, как да кажа, органично свързан с всичко, като пропорции и като посоки, отколкото в съвременните строежи. Това е разбираемо. И хората, които създават тези градове, които ги развиват, защото това е логиката на нашето време, много добре си дават сметка, че тази среда е така дехуманизирана по някакъв начин. Изкуството е това, което връща човека, връща мащаба, създава атмосфера.
плюс още не има много бонуси, но така публичното изкуство има тази задача да очовечи средата, да я направи по-приятна. В този смисъл дори една добре подредена градина, защото в момента знаете колко е широка рамката за изкуство или някакъв ландшафт може да бъде възприеман по този начин. Така че това е много важна рамка. И какво се получава? Ако следваш вкуса на обществото, се получава, че постепенно той все повече слиза. А тези, които са в позицията да правят такова изкуство и въобще изкуство, както и да го финансират и одобряват, би трябвало да са локомотива, който както един родител, дори с малко усилие, той налага по-доброто и развива детето си. По същия, въпреки че аналогите с родители не винаги така са приятни на публиката, по същия начин тези, които са в позицията да знаят и разбират, трябва се един непрекъснат диалог, с общуване, с съобщността, ами не с, както и аз направих, паметника се появява. Разберете, че ако вие живеете на един площад и се появи паметник, вие няма да се замислите дали ви харесва. Виж, първата ви реакция е, че са ви го натрапили. Тоест тук има и едни други процеси, които у нас отсъстват. Правите препратка към, конкретно към обелиски, който се появи и изчезна за 24 часа. Не, въобще, аз го знам, значи, примерно, понеже участвам в много конкурси в чужбина, там винаги едно от условията е, че автора трябва да отдели време за разговори с общността, да ги убеди за значението на това. Аз съм присъствал на такива във Вашингтон. Ми най-просто ще ви кажа, ако Белене хората много го искаха, нямаше да го спрат. Но когато ти си непопулярен, не казвам, че е хубав проект. Но е желан и тогава е много лесно да реализираш. Същото е с много други неща в българската политика. Те не са желани и е много лесно да бъдат оспорвани. Харесва ми много вашата идея за хуманизираща функция на изкуството. Това не значи, че губим елитарност. Да, разбирам. И като контрапункт на това, пък ефтината употреба на технологични ефекти, като светещи очи, говорящи... Доразвиди си мисълта, защо това според вас, ако правилно аз ви разбирам, няма хуманизиращ ефект? Ами вижте, когато технологията и изкуството имат една особена връзка. Когато има нова технология, тя дава нови възможности, които разширяват възможността, кръга от идеи, които могат да бъдат реализирани. Когато една идея има необходимост от тази технология и я намери, тогава се ражда нещо органично. Когато обаче с нови технологии реализираш нещо, което е старо като идея и форма и го декорираш, което е декорацията е винаги нещо добро, нещо чуждо, ефектът е чуждо на Луна парка, това просто е съвсем... Домичката не е ли кич? Да. Да. И наистина поставям... Да, добължете. Още в древността имало скулптори с бели очи, но и с бели склери и с ириси. И са много красиви, но самото светене и всичко, особено при цялото напластяване на филми и всичко, вече имаш твърде много багаж, който в друга посока те изпраша. И това наистина нека да е последния въпрос, за да ви оставя с съпругата и децата ви, за което се извинявам, че ви отнемам тези минути от вечерта. Характерните за нас, както ви го казахте, паметници от времето на комунистическата епоха, комунистическия режим. Да го разделим на две. Няколко думи. Кажете за това дали не е по-подходящо да е паметник на тоталитарното изкуство, а не социалистическо, както беше преименуван въпреки първоначалната идея. И второто, не е ли по-логично тези артефакти от комунизма, именно защото те имат също такава дехуманизираща роля, да са в такъв именно музей на тоталитарното или социалистическото изкуство? Ами, много е спорно, защото не е едно изкуство, за да е социалистическо, то трябва да е подчинено на идеята му. Нашия режим беше национал-социалистически. Първо. Второ, това, че е създадено в период на такава власт, не го определя автоматично. По този начин има хора, които са рисували пейзажи. Един Венков не може да бъде. Да, хората се сравняват така, и по-американското state sponsored art, нали, по време на голямата преса. Аз, примерно, имах голямата амбиция по писмата на Далче, защото, вижте, естетиката на част от тези паметници, и тя е наследена естетика и развита естетика от хора, които са развити в царство България.
много от успехите на, на режима, които те се хвалят, са именно от такива хора. Неуспехите, включително в момента, са от така плода на, на този режим. Нали, всички са отгледани, възпитани и образовани, нали, в това прекрасно образование. Виждаме резултата. Имало е за някои от тях, особено Любомир Далчев и други автори, търсената и естетиката е по-висока от тази в момента. В момента е много, мисъл, именно това, че народа беше решен от това да изявява патриотични, културни, каквито да е било емоции, има едно наваксване и то е примитивно емоционално. Мъже са саби, коне, пистолети. Защо това е липсало като се би изява, а е липсала тази, дори когато се създава един хубав и елитарен паметник, тази връзка, която казахме, тези, които ще го ползват, да бъдат придвижени до това ниво. Ами не, това не е нещо привнесено. Затова за е поне резултата изкуствено. Разбира се, една огромна част от паметниците, дори имитирайки качествените образци, са доста съмнително качество. И както вие казахте, те са способни и на обратното да дехуманизират средата, но пък има неща, които са чисто декоративни и така нататък, и там нещата са спорни. Така че това, нали, проблема с естетиката също е много спорен, защото вече какво е красиво е много сложен въпрос. Но това относно работата, която днеска сложихме, това беше идеята да се види, че всяко едно действие е наш паметник. И аз жалко, че не остана по-дълго време, щеше да е хубаво. Ами аз днеска вече не заболявам езика, тази шега да я повтарям като професорите в университета, нали? Не, знаете. Но отдавна с приятели се шегуваме, че София расте, но не старее, защото нищо не е способно да остарее в София. То се разваля, а пък нещата, които остаряха, някакси им се посяга много лесно. И днеска сутринта си мислих как изглежда банката на Буров или сградата на Подкрепа от 30-те години и как изглежда това, което ние в момента правим. Дали то ще има способността да остарее. И какво ще мислят за нас, за нашите икономически, обществени и естетични нагласи и отношения след 40 години или 50, ако успеем да го оставим. Да. Ами добре, много ви благодаря за този разговор. Още веднъж, извинявам се за това, че съм може би хилядния днес, който... Вие сте последния за днес. Последния, да. Радвам се за това, да. Благодаря още веднъж. И аз всичко хубаво.